Здравейте, приятели! Добре дошли в ден първи от Vlogmas! Нямах търпение да дойде 1 декември, за да започна качването на влоговете. Знаете, че аз съм огромен почитател на Vlogmas. Правя го вече за четвърта година. Леле, 4 години, това е супер много време. Брай, нямаше годинка, когато започнах. Даже мисля, че бях май първия български влогър, който всъщност започна с Vlogmas и успя да направи всички видеа първата година. Втората година май пак успях всички. Миналата година малко така почнах по-късно, мисля, че на 4 декември, защото пътувахме за сватбата на Джама, но тази година съм се подготвила и ще се опитам на 1000% да има видеа всеки Божи ден до Коледа. Да, за всеки, който не знае какво е влогма, ще има всеки Божи ден видео до 25 декември, което значи 25 видеа. Някои влогъри започват влогмас от 2 декември, реално почват да снимат от 1. Аз предпочитам да си започна от 1 декември, защото в моята глава от 1 декември идва Коледа. Коледните празници започват от 1 декември и днес е 31, така че вие утре на 1 декември ще видите какво съм правила на 31 и така всеки следващ ден ще снимам дадения ден, а вие ще виждате какво правиме следващия ден. Много се вълнувам, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, защото YouTube нещо се е побъркал и на много хора не им излиза известия, изобщо не им се показва, че имам нови видеа. Много хора ми пишат, ама ти защо не си качвал 2 месеца? Което не е така, качвам доста редовно последните 1-2 месеца, а сега ще бъда наистина редовна всеки ден, така че натиснете задължително камбанката, защото този YouTube направо ми лази по нервите. Но, както и да е, ако знаете колко много неща съм ви подготвила, имам много идеи, искам много неща заедно с Миги и с децата да правим, които да ви споделя и на вас. Отделно искам да посетим няколко коледни базара. Абе, ще се постарая наистина влогмас да е доста интересен. Разбира се, ще има и дни, в които не се случва кой знае какво. Подготвили сме ви и изненада за коледните празници. От 1 до 25 декември започва една промоция на моя мърч. При покупка на 2 продукта ще получавате чанта безплатно. Бяхме пуснали такава промоция за Black Friday и беше много успешно. Всички много се зарадвахте и ми писахте, че искате пак да я върнем, защото тя беше само един ден. Затова решихме да ви удовлетворим желанието, да ви зарадваме и с последните бройки, които получихме от фабриката, които успяха да ни направят точно сега за Vlogmas, ще пуснем тази промоция, така че 2 продукта, ако купите, без значение дали чаши или тениски, ще получите чантата безплатно. Офертата, разбира се, важи до изчерпване на количествата, защото този път количествата, които получихме, не бяха много, както при първата пратка, когато се разграбиха и трябваше да правим втора. Но това е положението. Надявам се да стигнат достатъчно за повечето от вас, които искате и които сте си пазили паричките да си купите от мърча покрай коледните празници. Това мисля, че бяха всички новини. Аз ще оставя линк по-долу към магазина, за да може да разгледате и към промоцията. Какво друго исках да ви кажа? Има много неща да ви казвам, обаче какво се притеснявам? Имаме 25 дни, в които ще си говорим и говорим. Приятели, от половин час изтисквам 3 портокала. И след 3-часово изтискане, ето това е количеството, което излезе. Направо ще се гръмна. Yes. Мики, готов ли си? Ама аз за това да питах дали са мандарин или портокали. Приятели, това няма да мога дори да си пина от него. В смисъл да го усета като си пина. Ето да видиш дали е качествен портокал. Да. Както имам мускулна треска, само ми липсваше да си изтисквам портокали, то да излезат 2 плюмки. Сега ще ходим след малко, след като се не ядеме, да разгледаме за нова камера, защото моята започва да издава багажа след 2-годишно измъчване от моя страна. Представете си, една нормална камера се пуска и включва се и се изключва, да кажем, по 2 пъти максимум на ден, ако я използваш редовно. Ако си влогър като мене, я включваш и изключваш минимум по едно 60 пъти на ден. Е, 60 не е, ама. 50, айде. По-малко от 50 не е.
да попрекалиме малко, няма проблем. По два пъти един човек с камера, професионална, сигурно два пъти. Той като снима... Абе имах друг предит, Мики, я си режи там чушката и чушка и въобще не ме е. Много обича да преувеличава хора, много я обичам обаче да направо така драма куин. Не съм драма куин. Не, но тук има опция да си харесаш, смисъл ако си харесаш някоя камера, да я пробваш, да я купиш, имаш две седмици да я върнеш. Така че през следващите дни, ако си харесам някоя, може да пробвам. Това се базикам с Мики, че аз така мога всяки две седмици взимам всяка камера, пробвам я, снимам две седмици, връщам я, после взимам някаква друга, така две седмици. И ети те, изкарахме влогмас. Приятелите, моя закуска, обяд, домашен хляб, който съм ми показвала хиляди пъти, авокадо, чери домати, босилек и не забравяйте задължително 3 капки портокалов сок. Приятен апетит! Вчера реших да сложа коледния венец, за да придам малко по-уютен вид на нашата врата. И има една отвратителна гадна птица, която само се промушва тук от всякъде. И вижте какво е направила! То това не е нормално, ти смятате, това е бати. То на камерата даже изглежда по-малко. Добре, то представи си, тя трябва да е летяла от тука и... Докато се издигало да го изсрало, разбираш, и е така, да го избутал към стената и да наприва след това. Иу! Знаете ли, Мики, миналата година беше направил някакви странни, направи си сам проекти, как да не ти се оплитат лампичките с тези хартии. Получи ли се мило нещо? Да. Верно. Ще отвиждам къде е, къде са ръбовете един вид. Аз казах... Все още. Все още. Аз казах на нашите приятели, че имам идея да украсим и тези храсти по дължината с лампички. Какво ще кажеш? Да украсим ш... Ама, да, точно ще я питам. Аз да ги украса ли ти? Ими, аз мога да ти помогна за тях. Ма трябва да купиме. О, ба ти имаш сега да слагаш и тия, където висат тук. Ага. Мале... На дърчето ни се щупи едната лампичка, един кон не иска да свети. Не е голяма работа. Не, аз ще го правя. Може така. Важно е светлинки да има. Трябва да се свети. О, ти знаеш какво ти имаш да сложиш и тук и на къщичката. О, ма знаеш какво, аз си се прибирай вътре, аз си ги слагам. Знам какво трябва да прави, където ми казваш. Аз тази година се разминах с голямото. Хай! Тази година се разминах с голямото украсяване в къща, от половината ни неща не се връзват с нашите вече нови мебели, затова няма какво толкова да украсявам вкъщи. Оправдани, оправдани. Съседите все още не са започнали да украсяват, с изключение на една къща. Така че ние можем да повлечем крак. Тази година да бъдем най-осветената къща в квартала. Да, значи кога ще ги минем румънците. Да, имаме ни съседи румънци, които всяка година избухват. Аз съм ви ги показвала. Тази година отново ще се разходим, като си сложат украсата, за да ви покажа. Не е важно колко количеството, важно е да изглежда добре, нали, мило? Точно така. Ще ми дойдеш ти на къла. Wishes come true the same time every year. When every light twinkles and you're filled with cheer. Since long, long ago, we've been hoping for snow as we cuddle the night through on the night when dreams come true. Приятели, вече е време. Изкарахме първите декорации за Коледа. Сега Бранче ми помогна. Това е неговата любима. Не знам дали си я спомняте тази къщичка, която върви влака. Внимай, мамо, да не я изпуснеш нея. Ти спомняш ли си, мамо, преди няколко години как беше хвърлил на баба къщичката по стълбите? Ето е! Ми, ти нещо подобно изглеждаше къщичката и ти я беше хвърлил. Без да искаш, от беше бебе. И баба доса. Не се ядоса, малко се смяхме. Леко по леко почваме да ги слагаме, защото имаме супер много неща, мамо. Да. Къде? Това ще го оставим пред вратата. Айде, да. Първо ще оправим нещата и после ще покажем на нашите приятели. Амели,
Какво правиш, мамо? Опитваш се да ги духнеш ли? Нали знаете, че този свещник, който ни е много любим на всички, изглежда така сякаш дечицата държат свещичка и ама ли през цялото време се опитва да ги духа? Не става ли, бе, мамо? Не става ли, който? Я пробвай пак, ма силно! Не става ли? Не. Ей, жалко. Ами ли ти като пораснеш, ще бъдеш ли Лусия? Не. Няма ли да ходиш да пееш Санта Лусия? Не. Не? А какво ще пееш? Малкото пони? Не. А какво? Бобляна? Не. Хълк? Не. Да, ще пееш Хълк? Не. А кое? Макя. Кое? Макя. Макя? Я. Каква е тази песен Макя? Песен Макя. Песен за сандвича? Да. Как се пее? Та песен ми е любима, мамо. Много ми харесва тази песен. Мама песен. Мама песен? Да. Мила моя мамо? Да, тата песен. И на тати песента? Да. Мила моя... А коя? Брайан песен. Коя е тази Брайан песен? Ето пикноката. Песете. Ма без да си бъркаш носа. Обичам те, кажи. Песете. Много. Много. А, не! Ау! Because of the chill in the air, snow is falling and folks are calling to bring in some Christmas cheer. What a feeling, the Yuletide season, nothing else can compare. When together we'll be around the Christmas tree, what a wonderful time of the year. Не. Ще стане ли, мамо? Я да видя. А сега да ходя? Спомням. Спомняш ли си го, мамо? Аме ли, ела да го видиш, мамо? Ела, мамо, да видиш влакчето. Което? Нали знаеш, че не се пипа? А, това е букук, мамо. Ето кога го служи. Приятели, Коледа официално е открита. Коледния сезон със сигурност. Чакай, чакай. Дай яма ли да го видиш? Там ли да седи? Там ще бъде. Аме ли? Харесва ли ти, мамо? Брайан държи да го сложиме тук, въпреки че ни пречи на телевизора, мамо, като гледаме. Това е най-любимата играчка на Брайан, най-любимата декорация за Коледа. Още откакто беше бебе, толкова много му харесва и толкова много му се струва магична и невероятна, че всеки път, като тръгнеме да наближава Коледа, и той пита за тази. Приятели, реших да си направим нещо като ъгъл за топъл шоколад. Виждала съм ги в Pinterest, постоянно пускат снимки за такива барове за горещ шоколад, но аз нямам половината неща, които те показват на снимките, затова реших да импровизирам, да използвам това, което имам вкъщи. Според мен се получи супер. Тук знаете, че е нашата секция, в която си държим кафе машината, кафето, това за топляне на мляко. Някой ми звъни по Фейсбук, но ще изчака. Но според мен се получи страхотно и супер коледно. Принтирах ето този знак и табелка от Pinterest, ще оставя линк по-долу. Тази елхичка е направена от Брайан миналата година. Направи я в детската градина и ми е много мила. Според мен се получи страхотно, какво ще кажете? Приятели, от този магазин с коледните неща си взехме. Това са... Ох, чакайте, че предъвчвам и преглъщам. Това са бадеми, които са с вкус на тези джинджерфиловите бисквитки. Много яко миришат, ама нещо вкуса... Го няма. Нищо особено. Готов ли си за влогмас? Ти готова ли си? Не знам дали съм готова, хора. Страх ме. Това са 24 видеа едно след друго. Не знам дали ще се справя. Мамо, кажи да пожелаеш лека нощ на нашите приятели. Хора, това ще е всичко от нас. Айде, чао, обичаме ви!
night.